Кой е Степан Бандера? Украински симпатяга, фашист, отговорен за избиването на стотици хиляди руснаци и поляци. Особено жестоко са убивани жените и децата. Децата са завързвани с бодлива тел на стълбовете, режели са им ръчичките и крачетата. Много преди конфликта в Украйна съм чел стари книги с черно-бели снимки. Не можете да си представите какви ужаси. Книги, издавани от Русия и от Полша също. Бандеровците нападнали полско село, избили цялото семейство на една жена, тя била бременна. Разпрали и корема, извадили бебето. И докато още била жива, вкарали в корема и жив заек и го зашили. Ето това е националният герой на Полша. С неговото име започнаха да избиват руснаците, да забраняват руския език, да забраняват руската църква, да изгарят живи хора в Одеса, включително един българин. Това е знамето на Бандера. Това е знамето на украинските фашисти. Според някои малуми в Украйна нямало фашизъм. Ето едно видео от днес. В Одеса правят фашистки ритуали, палят факли и носят знамето на Бандера. Този фашизъм е спонсориран от Запада. Всичките им насилствени действия са заповядани от Запада. Избиването на цивилни е заповядано от Запада. Оръжията за фашистска Украйна, за преврата наречен Майдан и за поддържането в фашистския режим на циониста Зеленски пак са дадени от Запада. За съжаление, България помогна за този фашизъм. Свещена цел на Русия е да унищожи фашизма в Украйна и фашизма в цяла Европа. За втори път и този път окончателно. За да няма повече войни, за да няма повече безумие. Трябва да има една последна пречистваща война. Война, в която ще изгори фашизма, сатанизма и всички гадове, които от хилядолетия водят света към пропаст и създават ад на земята. Време е за ново общество, за нови хора, за нова социална и държавна система. Време е по света да настане ария.